Как се казваш? Георги Енчев, Енчев също като дядо си. Адриан Теренце, Михай си кратко Рачев. Имаш ли прякор? Румънеца. Енчев. От кой отбор си? Да, Букурещ. От Добруджа. Първото нещо, за което се хващаш сутрин? Отвивам се. Четката за зъби. Имаш ли врагове? Себе си. Не. Кажи бързо, чичковите червенотиквеничковчета. Чичковите червенотиквеничковчета. Чичковите червенотиквеничковчета. На колко години си? 24. 23. Кой е твоя афродизиак? Нямам. Няма да кажа. Женкар ли си? Това също не мога да го кажа. Колко хора ще ни гледат? На кой продукт би станало рекламно лице? Паста за зъби. На Румънеца. Коя ти е най-силната конкуренция? Енчер. Спиш ли с фенките си? Не. Човек, те съм по 13 години, аз да не съм педофил. Купонжия ли си? Да. Да. Коя дрога искаш да се легализира? Не искам такива неща. Що за глупости? Новия ни албум. На кой певец би прегризал гърлото? Марая Кери. Как няма кой да удуши, руши? Това е... А любимото ти парче? Моето? Втората неделя. Имаш ли пророци? Пророци? Не знам. Два. Дам много малко пари на брат ми за закуска. С коя певица искаш да пееш на една сцена? Лили Иванова. Няма да я кажа името. Би ли се снимал в порнофилм? Ако ме искат, да. Къде знаеш, че не съм се снимал? Бил ли си се за жена? Не. Само за жена съм се бил всъщност. Към какви жени си алергичен? Към потни и космати. Социалистически тип. По колко пъти го правиш? Кое? Колкото се може повече. Най-тъпото парче, което си чул? Пипни тук. Луди, луди жаби на сън. В предишния си живот със сигурност си бил? Магиосник. Шеф на харем. Какво не би направил за нищо на света? Да се хвърля от небостъргач. Никой не бих тръгнал с дърта и дебела жена заради парите. На кой стил музика си запушваш ушите? Няма такъв. Чао. Какво би направил безплатно? Аз съм го правил, пял съм на бала на сираците в Бояна. Да пее благотворително. За какво не би платил? Да ме обичат. За любов. Да, в смисъл за платена любов. Какъв си се представя след 25 години? Мъж в процвета на силите си. Богат и щастлив, сигурно. Кое от женската козметика би използвал? Крем за пъпки. Пяната за коса. Правиш ли компромиси? Не. Решил съм, че за да е щастлива една връзка, трябва да се правят компромиси постоянно. Пиеш и пееш или пиеш и се биеш? Не пия, ама пея. Пия и си лягам. Коя част от тялото си най-често използваш? Познавам три пъти. Главата. Къде имаш татуировка? Нямам татуировка. Никъде. От какво си опериран? От нищо. Някаква мозъчна операция, май. Къде ти е слабото място? Ами като на всеки човек. Мозъка. Мислиш ли, че си звезда? Не, в никакъв случай. Ще се караме. Следващия въпрос. Къде оставаш сам със себе си? Вкъщи. Напоследък май само когато спя. На тъмно или на светло? На светло. Ами, на тъмно. На кого искаш да подражаваш? Бойко Борисов плюс Симеон Сакскобургоцки, Слави Трифонов, Стефан Стамбулов. На никой. Най-нестандартното място, на което си правил секс? На лодка, на плажа. В гората. Нарушавал ли си закона? Не. Всеки го е нарушавал. Трите лоши неща в другия. Това е като трите хикса. Не гледа футбол, не чопли семки, не кара кола, не играе карти. Това мъж ли? Размерът има ли значение? Никога. Според мен трябва в 3D измеренията да има пълнота. Най-абсурдната клюка за теб. Защо не се интересувам какво говоря за мен? Че съм спал с Лили Иванова. Нещо, което не знаем за теб. Никога няма да разберете това, което не знаете за мен, просто защото няма да ви го кажа. Че ми е 25 см.